В рамките на закриването на учебната година, учителите поздравиха своите ученици. Бяха наградени най-заслужилите възпитаници на основното училище. Награди бяха връчени на ученици, които са постигнали високи резултати в общински и областни състезания, конкурси и олимпиади. Бяха наградени и учениците с отличен успех. Отбора по баскетбол на момчетата също получи подаръци заради високи резултати в областно първенство и участие в зонално първенство. След награждаването дойде ред и на заключителната изява на Арт Студио Моден Дизайн, създадено към училището по проект «Успех» на Министерството на образованието, младежта и науката. Изявиха се 7-те момичета, които участват в Арт Студиото. Те дефилираха пред учениците от училището и показаха ръчно изработените от тях украшения и бижута чрез традиционния български занаят пластене. Те са направени изцяло от природни материали и са вдъхновени от природата. Събитието бе озвучено с българска народна музика, за да се създаде необходимата атмосфера. Арт Студио Моден Дизайн съществува в основното училище от 2 години. Очаква се да го има и през следващата година, тъй като има голям интерес от страна на учениците, които искат да развиват своите художествени и артистични умения и таланти.